Горещи страсти, големи хитове, много емоция. Всичко това очаква българите в Лондон на 19 май. Едновременно ще направи празника ви невероятен. Добре. Крайен резултат е на 5. No fall! 1-1! Muy ganes. Un ataque por el cráneo. Por tu pobre me. Estrella y 2 na 1 sobre este resultado. ¡Cuántos! Край на първото полувреме е преди резултат. 2 на 1. Супер! Къде е Али? Корни! Ужас! Barca de arriba, ¿no? Este es el minuto. Ya estoy. Yo te cago. Гол! Какъв гол! Крас! Искам да оцеля този момент. Язе!
много готино. Го, 4 на Роналдо в 80-та минута на мача. Рядко се случава Роналдо да се разписва. Това е на голяма изненада. Петнала в 90-та минута Лондон. Лондон прави резултат.
Lord. Эй, как я сбан ты на хауну? Пелка-то. Fuck you. Leo cara. Ce-o port pe vreme ghezana. Trece solarul. New fight. Look, don't you know the pretty? Go, fuck your motherfucker, motherfucker.
Гол, 2-1. Гризман. Гризман направи голото с 2-1. 80-та минута. 80-та минута. Диаго Годин. Диаго Годин. Джон Гризман. Подавам тоста. Трябва да направи 14-ти 15-ти гол. 14-ти 15-ти гол. Мой си е голен. В 8-5-та минута. Това е много готино, брат. Ой, ба. Но фал. Сега трябва да фал.